Здравейте, приятели! В нашия нов свят на вируса да бъдем заедно става една рядка и скъпоценна опитност. Докато невидимият враг, наречен COVID-19, продължава да се разпространява по света, ние оставаме социално дистанцирани. И това се превърна в една странна и нова норма. Можем ли да бъдем на дистанция и пак да се чувстваме свързани един с друг? Защо моят отговор е утвърдителен? Защото в Христос това е възможно. Няма прегради за Божията любов в Христос и ние чувстваме Неговата любов, макар физически Той да не е между нас. Да, разстоянието, по-малко или много голямо, ни пази от докосвания или от срещи помежду ни. Но това не означава, че не можем да разговаряме един с друг или да се виждаме един друг. Благодарение на предпазните средства и технологиите, ние можем да правим и двете. Може да сме на разстояние, но да останем свързани. Това не е отсъствие. Защото отсъствието предполага самота, изолация, обърканост. Младият Елио говори от удивително мъдро на страдащия Йов, след като тримата му приятели завършиха своите слова. И той казва нещо забележително, записано в книгата Йов, 36 глава, 15 стих. Той избавя наскърбения чрез скръбта му и чрез бедствие отваря ушите им. Това е един от невероятните Божии парадокси. Той ни казва, че скръбта, която идва в живота на наскърбение, може да послужи за неговото избавление. Разбира се, осъзнава се значително по-късно от нас. А допуснатото бедствие отваря в нас духовните ни уши, за да чуем неговия глас. И преди това в стих 10 ни се казва: отваря и ухото им за поука. Маските, които използваме днес, не закриват ушите. Така, по същия начин, нека да бъдем отворени да слушаме неговия глас. Може би в тези седмици на принудителна изолация ти си се почувствал изгубен или в дълбока самота, а може би и в отчаяние. Може би си пълен с въпроси като тези: кога ще свърши всичко това? Колко по-лошо може да стане? Мога ли да се справя без да бъда инфектиран аз и семейството ми? Ще имам ли средства? Как ще бъде с работата ми? Исус се вглежда в нас и ни казва: да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. Евангелие от Йоан, 14 глава, 1 стих. Той казва: моят план не може да бъде променен. Ти си част от моя организъм, затова остани свързан с тялото. Липсва ли ти сигурност в живота? Чувстваш ли се объркан? Тогава ми се довери. Приятелю, Господ е с тебе и с мене в това пътуване през мрачната вирусна долина. Той не е далече и никога не отсъства. Той ни свързва със себе си. Затова нека останем и свързани помежду си.